Откриваме в днешния хубав слънчев августовски ден 8-то издание и сме щастливи, че можахме да прескочим през последните 2 години и пандемията, можахме да проведем всички досега замислени мероприятия, конкурси, изложби и това ще продължи по традиция и тази година. Имам честта да ви представя официалните гости на нашето днешно събитие. Това е заместник областният управител на област Силистра, господин Димитър Тодоров, и заместник кмета на община Балчик, господин Димитрин Димитров. Искам да дам думата на 3 служители на Българската православна църква: свещено-иконом Стратия Александров, иконом Михаил Михайлов и отец Ерей Тодор Тодоров, които ще отслужат помен в чест на великия наш добруджански писател, значимия български класик Йордан Йовков по случай 85 годишнината от неговата кончина. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй нас. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззакония наши, святи, посети, исцели немощи нашими Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, силу. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес и прости на дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Спасителю, упокойся с духовете на починайте праведницы, душата на Твой раб Йордан Йовку, като запазиш блажениш, който е от Тебе, человеколюбче, Господи. Господи, упокой в Твоето покоище, където почиват всички Твои светии, и душата на Твоя раб Йордан. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Ти си Бог сошеди, влати узи укованих разрушеви, сами душу раба Твоего, спасе упокой. Ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дева, Бога без семени родчая, молись и спаси сия душа Его. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей молим Тебя, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, надухуйте на всяка плът, който потъпка смъртта, съсипа дявола, подари живот на този свят. Сам Ти, Боже, упокой душата на покойния Твой раб Йордан. Място светло, слънчево, тревисто, покойно, прохладно, дето няма нито болка, нито скръб, нито въздишка. Всяко съгрешение, което е сторил, с думи сделал ли смисъл, му прости, като благ, човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее да не съгреши. Едничък Боже, Ти си без грях, Твоята правда е правда вечна
и Твоето Слово е истина. Господу помолимся. Господи, помилуй. Защото Ти си възкресението, животът и покоят на починалият Божий раб Йордан. Христе Боже наш, затова на Тебе слава отправяме заедно с безначалния Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Живим и мертвым обладая, воскреси из мертвых. Христос истинный Бог наш, молитвами, пречистую непорочно святые Матери, и те славный, всехвалный апостол, преподобных, богоносных Отец наших, и всех святых, душу от нас представьте Иордан, недре Аврааму покойте, и соправни сопречите нам помилуйте, яко благ человеко любит. Амин. Блаженно спи. Во блаженно заспиване, подай, Господи, вечен покой на починалия Твой раб Йордан, направи да бъде вечна неговата памет. Вечная память. Вечная память. Вечная Бог память. простите нам, помилует, яко благ и человеку любит. Амин. Амин. Прикладайки глави и колене пред нашият велик колос, писателя Йордан Йовков, чеда мой в този международен форум на народното наследство, който за 8 път с Божия воля и под закрилничеството на всички светии и с спомоществателство на нашият градоначалник господин Ангелов и на прекрасната високоинтелигентна нашия организаторка госпожа Маруся Костова и правителствующи Синклит. Скъпи чеда, ние извършихме това, което повелявал дългът ни пред Бога, пред нашата съвест, но и пред паметта на Тоя. Прекрасен, чуден, бих казал, за всички ни и приказен писател, който докосва сърцата и душите ни. Въпреки толковато години, които са изминали, той отново и отново ни показва, че неговото творчество наистина е безсмъртно, защото има един мост, който ни свързва с Бога. И това са писателите, които, скъпи чеда, правят тая жива връзка с Бога. Те са от Бога надарени, затова чест и поклон пред паметта му и пред всички уния, които бихме казали, голямата си даровитост от Бога, както е казал и апостол Павел, ако ти е дадено да учителствуваш, учителствувай, пророкуваш ли, пророкувай. Аз знаем, че и бележитият наш писател Йордан Йовков е бил и учител, но неговите, бихме казали, прекрасни трудове са едно поучително слово за всяка една християнска душа. Благодаря на Бога, на всички вас. Приемете от мен, от името на отчето Михаил, от името на отчето Тодор, поклон за вашето милосърдие, състрадание и за вашата почет към него. Сега имам честта да направим и благодарствена молитва пред всемилостивият Бог, за това, че Той отново ни събра тук, в този хубав слънчев августски ден, както казва госпожа Маруся Костова. Позволявам се да я цитирам, ако ми разреши. Така, нека да бъде за радост всеобща и проявявайки всички наши таланти, които Бог ни е подарил, да се съвършенстваме в доброто. Благословение. Слава на светата, единосъщна, животворяща, неразделна Тройца, всякога, сега и винаги, и във вечни векове. Амин.
Господи Исусе Христе, Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна, човеколюбието Ти неизмерима глъбина. Ние Твоите недостойни раби със страх и трепет падаме пред величието Ти смирено, принасяме на Твоето добросърдечие тази благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към нас, Твоите раби. Ние Те славословим, възхваляваме Те и възпяваме, величаем като наш Господ и Владика, и падайки пред Тебе, пак благодарно и смирено измолваме Твоето безпримерно и неизказано милосърдие, и както сега се удостоил рабите си да приемеш моленията им, милостивно да ги изпълниш Те и занапред уния, които преуспяват в любовта към Тебе и ближния, и напредват всички добродетели да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои верни люди. Избави църквата си, народа си и този град от всяко злополучие. Дай мир и безметежията винаги да принасяме благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и пресвети и благи животворящ Твой Дух в едно същество прославен Бог, и да ги удостоиш да Ти принасят всякога благодарствена молитва, да Ти казват преблаги слова и да Те възпяват. Амин. Благоденствено е, мирно е житие, здраве же и спасение, и всем благо е посещение подаш Господа митрополиту нашему Иоанну, и богохранимо Его паство, правителствующий синка лет, Христолюбивое наше воинство, и всем празднующий праздник всем, сохрани, Господи, на многое лето. Многая лета, многая лета, многая лета. Молитвами святих Отец наши, Господи, Иисусе Христе Божий наш, помилуй нас. Амин. Амин. И пак ще кажем, да бъде Твоята воля, Божия, според както Ти си уповаваме. Търсете волята Божия и търсете Бог и винаги го имате в сърцето си, защото свети Иоанн Златоуст ни съветва, като казва, няма радост и няма щастие без Бога. Така че носете Бог в сърцата и душите си, носете Той е чистият, святият, носител на любов, на правда и на мир, и така, изпълнявайки Неговата воля, винаги да бъдем едно с Него. Благодаря Ви, всесърдечно пожелавам благ успех на всички и Божията благодат да бъде на всички Ви. И много години занапред да преуспявате в доброто, да търсите чистотата, мирът и радостта, която идват от Бога, от небесата Всевишния. Амин. Благодаря Ви много.